Здравейте хора, аз съм Минифюз и днес ще си поговорим за тактики, които използвам, когато играя в Food Champions. Реших да направя това видео, защото искам да покажа как успявам да бъда Gold Trash 1. Като през последните две седмици не успях да бъда Gold Trash 1. А през последните почти 3 месеца бях неотлучно Gold Trash 1. Да, дори правих 22 победи, почти постоянно 21-22 с по 4-5 оставащи. Просто съм си Gold Trash 1 и един път успях да стигна ли 3, реално погледнато. Като имах поне 4-5 други случая, в които буквално можех да взема една победа от 5 мача или от 4 и да си стана Elite 3, но скила и възможностите ми това позволяват. Реално, ако трябва да съм честен, също така и връзката, когато играя на повече от 56 мъса, ми е малко трудно да се справям с играчи от Холандия най-вече и от Германия. Тая уикенд лига не мога да повярвам защото ще достигна готено. Бях 12-1 рекорд, станах 12-10 и трябваше да взема 8 от 8 мача. И играта просто ми ги подари, ако трябва да съм честен. Мисъл, абсолютно всичките ми противници след 12-1 до края бяха 90% холандци, германци, един италианец и един французинец. В смисъл, разликата от тези 10% бяха германец, французи, мисля, че пак германец, нещо такова. Всичките 19 опонента просто бяха с по-добра връзка, просто си личеше. Катастрофално добре си личеше, че са с много по-добра връзка. Естествено, пишех на абсолютно всеки един да питам и масово ми се отговаряше 20 мъса, даже единия човек от Холандия ми каза, че играе на 10 мъса и 12 нещо от този род. Който съответно, това ми беше една от загубите, ме би с гол в 20 някоя минута. Но това няма никакво значение. Та, какво използвам като цяло, за да бъда Gold Trash 1? И първо, това е отбора ми. Нямах пари да си взема Baby Elzevio. Ако имате пари, не се замислите, взимайте Baby Elzevio или Prime Elzevio, вече ако имате доста. Това е най-малката версия. В смисъл, това е средната версия, не е най-малката. Най-малката е Baby, той е 10 пъти по-добра. Та успявах го взема за 3 милиона и 20 преди, това вече е точно миналата седмица вторник, преди краша. Може би ако бях и чакал, щях сега да си го взема на много по-ниска цена, но в смисъл, защото и края на играта е и просто иска да се позабавлявам. Реално нямам шанс да игра с най-от-топ карте. Имам късмет да взема всичко ми на трейдъб, ако изключим е този приятел. Та общо взето успях да направя около 17 Rivals матч с него, след което нали, да си изигра и пълна уикенд лига с него. Това е резултата. Доволен съм, ползвах го с Engine, някой ще каже, що не го ползва с Engine. Ами, ползвах го лично аз с Engine в началото и някакси ми се губиш. В смисъл, не можех да използвам това, което е за моя геймплей. Моя стил на игра, обичам игра с много бързи разигравания пред вратата, по-малко финтове, което е огромна грешка и точно това ме спъва да мина Gold 1 Trash нивото и да стигна Elite 3 примерно. Игра доста по-прибързано и когато е кофти връзката, точно това ми изигра много шега. Та вече говоря 3 минути глупости, така че да започваме. Това ми е отбора като цяло, двете ми крила са Роналдиньо и Неймар. На моменти ги разменям Далглиш и Елзевио за камо и нападател или ги играе двамата нападатели. Двата ми CDM са Матеос и Де Йонг, значи Де Йонг е просто прекрасна карта. Все още си използвам този приятел. Пробвах Данчо Карвахал, бачеви Данчо, обаче Данчо нещо не иска. Просто аз явно не мога да го използвам правилно. Изключително много си напуска пост, изключително в дилея е ужасен, докато тоя войник, който е сигурно внук на Хулит, се справя много добре. Също си ползвам Бе Фърдинанд, макар че мисля, че му си направим или там, но не ми занимава. Доволен съм просто от него, карта ми е много хубава, казвам се от 2018, от FIFA 18 да игра. Приятното изненада Диел Карош, който е просто топ тази година.
Естествено, ако имате пари, си вземете варан. Сигурно си взема. Със сигурност. Бульон. Това е бульон, който няма коментина, просто трябва, че е служа някой. Робъртсъна някой... Имам вероятност как да го вържа, просто ми занимава да го връзвам. Защото имам същия проект като Данчо Карвахал. Преклеяно отива напред. А в дилея не мога да играя с бекове, които играят като упорни халфове. Просто става изключително уронна дупка и сега ще ви покажа. По принцип това са ми резервите, трите, които пускам. Или МВП някакво на ня място на тях, по някакво път слагам. И Хулиц. Та е в резервите, ако трябва да се брана, когато някой супер много ме натиска. Това започваме с любимата ми схема. 4-2-3-1. За мен това е най-балансираната схема в цялата игра. Няма по-балансирана схема за игра, която винаги, дори в най-грозния дилей, да дава резултати. Естествено, 4-4-2 е, може би, биса в момента за последните няколко опача, но за нея може би ще направя някакво отделно видео и я ползвам много рядко. В момента не я ползвам, тъй като в дилея буквално ме убиват. За съжаление, не съм скилнат играч, за да мога да я ползвам правилно. Не мога да задържам така топката добре, както останалите хора. Да започваме. Значи, игра на баланс-баланс. Игра на 4-4. Сега ще ви обясня защо. Ширина. Ако сложите две ширина или едно ширина, виждате колко голяма дупка има в където трябва да играят бековете. Ако обаче сложите примерно 5-6, виждате в средата каква дупка започва да се образува. И това е изключително голям проблем, когато имате играчи срещу вас като Футбърде, Бапе, Елзебио, цели вече стилно да си за добри карти, които са много бързи. Почти всички нападатели крила са на 99 пейс. През тази дупка ви правят едно двойно и винаги, понеже в дилея, поне при мене, над 50 мс става някакъв ужас и бековите ми ходят напред, независимо ще им да сте бекове атаки. Ако сте на повече от 4, двойката централни защитници ще отидат в ляво и в дясно съответно, за да покрият точно тази празнина. И в центъра остава една огромна дупка, където ще им направят на решетка. Поне това е моето мнение. Затова аз играя на 4, защото дори когато оставите някой да ви играе по крилото и ще ходи на аутлинията или ще прави някакво друго бълго центриране, вие имате възможност да си включите или да си върнете някой от бъгнатите ви CDM-и и да догоните. По този начин ще може да се върнат и бековете, които са някъде в пространството. И да се справите. Дълбочина. По принцип играех на 3, но след последния патч предпочитам да играя на 4, защото на 3 отбора се изнася преклено бавно. Имам чувство, че все едно нещо са направили, за да се изнася преклено бавно отбора. Може и отделеш от 3 седмици игра на над 56, дори имам Weekend League, който си играл на 70 connection, което е доста просто отвратително. Последната сега изиграх на 58, на 68, на 72 и да ви кажа, не ми беше приятно, когато някой ми напише, че играе на 20 мс, аз играе на 70 и буквално ми откраднам победата по носа с 20 удара в целия матч. Та игра на 4-4, това е причината, защото ако играете на 5, на 6 дори, самата ви дефензивна линия се изнася по принцип сама много напред. Когато вие атакувате, отбора ви седите в противниката половина и разигравате или правите по-продължителна атака, самата дефензивна линия по принцип си се изнася напред. Затова не е нужно да играете толкова напред, а 4 и дори 3 или 4, това са за мен е биса. Положението, за да не ви хваща толкова много на контратаки. Защото иначе дефензивната ви линия ще си почти на центъра и ще имат огромни проблеми. Освен ако не решите да пресидете. Значи това ми е стандартна тактика, с която почвам да играя по време на матча. Офанзивен стайл отново е баланс, тъй като искам в началото, ако пусна примерно лонгбол, някои от нещата, които сега ще ви покажа, ще бъдат много назад. Ще се обезмислят. Лонгбол е повечето проиграчи го. Част от проиграчите, да кажем, го ползват. Виждате какво прави. Те търсят да ходят като get in behind и дават дълъг пас. Значи аз за дълги пасове по принцип рядко играят, тъй като в дилея за мене не е добре. Имате ли дилей,
Голям ли е, не го ползвайте, затова не ползвам. Fast Build-up го ползвам единствено, когато искам да догона резултат или да раздвижа нещо от отбора или да довърша, да кажем, воля 2 на 0, но искам да приключа матч и да направя 3 на 0 и виждам, че опонента ми не е равностоен на мен или не е по-добър от мен. Тогава бих минал на Fast Build-up, ще видите в следващата схема, която ще направя набързо. Затова си минаваме на баланс. Ширина е 5, тъй като не ми трябва да се изключително далеч или изключително близо, тъй като играя с по-къси пасове, по-сигурни пасове. Опитвам се бързи, къси, сигурни пасове заради дилея. Да го играя, ай, по принцип това е моят стил. Player in the box стигам на 7, по принцип играех на 4 или на 5, но след последния апдейт просто не иска да толкова бързо да се придвижат и съм принуден да мина на 6 или 7. Според това, което се чувствате комфортно, дали ще е на 6, дали ще е на 7, няма да има огромно значение, зависимост колко бързо може да си приключите играчите. Когато ви бъде отнемена топката, за да си включите CDM-ите. Ако естествено играта ви го позволи. Така, това е формацията 4-2-3-1 стандартната. Това е с камовете. Схемата. Така, виждаме тук, че игра с Елзебио, Давлиш, Неймар и Роналдиньо са ми крила. Зависимост от това ги разменям. По принцип Давлиш е доста по-комфортен в когато е чист нападател. Защитата я видяхме, сега минаваме на инструкциите. Инструкциите давам Get in behind, тъй като игра на баланс и давам да е Stay Forward. Задължително да е Stay Forward, защото при тази система, ако не оставите централния нападател да е Stay Forward, той започва да се връща и играе ролята на Кама. А ако сте дали, тук съм го дал да е само да седи Stay Forward, в принцип го дам Come Back to Defense по отключен. Но тази Weekend League заради дилея, ако му дам Come Back to Defense, остава една дупка в средата точно където е. И след едно Douglas става като трети CM или като трети CDM, което е ужасно. И нямам хора да атакувам напред. Дал съм им Come Back on Defense и Get in the Box for the Cross. Идеята ми е следната, тъй като преди няколко пача това го фикснаха и вече крилата ми няма да играят като бекове, когато зададете тази опция. А когато им дадете също Get into the Box for Cross, те ще се включат вътре в наказателното. Този начин крилата ви се движат постоянно. Ако нямах дилей, това нещо го махах и си оставах само free roam, за да може, когато нападам с Dalglish и той напусне позицията, някой от двамата да влезне и да играе ролята на камп. Но в случая, понеже имам огромна, как да кажа, огромен дилей и не ми се движи отбора както аз искам, съм принуден да играя Come Back on Defense и Get in the Box for the Cross, за да мога да компенсирам бавното ми предвиждане на отбора и да мога да правя по-добри атаки, да изграждам по-добри атаки по-точно. За да мога да се противопоставям на хора, които са с по-добро латенси от мен и които са с по-голям скил от мен. Най-вече за хората, с които са по-голям скил от мен. Защото тук също латенсито, с което и да играеш, по принцип няма какво да те спаси, ако и играта вече не ти даде. Така, сега. Двамата ми защитници задължително са Stay Backwell Attacking и Core Center. Тъй като имаме крилата, които се връщат. Няма нужда някой от двамата приема да го дадем да покрива крила или такова. Тази схема е супер балансирана и затова не е нужно. Давам Cut the Passing Lanes, защото ми е по-лесно и по-удобно. По принцип много хора могат да си ги оставят и на баланс. Но специално за двете карчи, които ползвам, предпочитам да използвам Cut the Passing Lanes, защото ми е много по-лесно ми е на мен, тъй като не мога да си включа на време по някакъв път играчите, а това ми компенсира време и реакция. Защитата е ясна, централните, вратара си е на баланс, някои хора ползват примерно при ето така Comfort Cross, да може да пресичате кросовете. В дилея това не работи, само да ги кажа, имате ли дилея, не ги пипат тия неща. И също и така е това Sweeper Keeper, нали, което означава да е стил Manuel Neuer, да излизате, да правите гол, ако трябва, нали, да си казвам в кръга на шегата, това не го пипате, защото имате дилей. Това е. Ако играете на 38 на 40, предполагам може да го ползвате. Бековете забравих, бековете са си така, сте бекове атакинг, задължително, тъй като имаме достатъчно нападател на мощ. С двата си DM-а ми се включват достатъчно в нападение, независимо че сте бекове атакинг, тъй като такъв има и work rate-а.
Това е стандартната схема, с която започва. Ако искам да довърша опонента с втори или трети гол, видето става малко по-дълго, но все пак е доста говорене и повечето са глупости. Е пак 4-2-3-1. Само че минавам на Press After Possession Lost. Тук съм 4 и дълбочината изнася малко повече напред отбора. Тъй като казвам, в принцип играя на 4, казвам, че на 5 и на повече от дефензивната или почти отива на центъра, дори след центъра. В смисъл седи на центъра, повечето пъти е много лесно за контратака. Но ако усета, че опонентът ми не е достатъчно добър и просто, да кажа, някакъв късмет го спасява, мога да натисна повече, за да раздвижа отбора. Като точно това е, че те ще атакуват за 7 секунди. В смисъл, пресата е 7 секунди продължава, след като се загуби от топката. Това на начало, че сте на constant pressure или на pressure of heavy touch. Това просто, когато изгубите топката, имат 7 секунди да се я върнете и отборът се мобилизира малко по-бързо. Това означава като цяло. Ширината, дълбочината, казах, fast build-up, точно това е, за да мога по-бързо да ми се движи отбора. И да раздвижа по някакъв път getting behind, long block, ако ми се наложи, бързите пасове, които обичам. Ширината отново е 4, player in the box вече са 7. А другото, което забравих, винаги дръжте корнерите и фрикуйковете на едно, за да няма контратаки да ги вкарат голове. Преди го държах на 2 или на 3, зависимост от случаите и на двете, но установих, че на 1 е най-доброто нещо. Значи, примерно фрикуйковете повечето са някакви заучени, аз обичам да стрелям директно, просто защото ми е кеф. Не малко голова съм ми вкарал, корените ги изпълнявам къси, така че не ми трябват много хора. И по-лесно, по-трудно ще ги вхванат на контратака. Това е моят съвет личен. Ако нали някой има нещо друго предвид, може да напише долу в коментарите под поста или в YouTube. Така, инструкциите отново са тук са Stay Forward, Getting Behind, макар че вече Getting Behind ми е излишен като цяло и мога да използвам False 9, нали фалшивата деветка, за да мога да се препокрива с Kenny Dalglish. Случайно тук не съм направил, ще си го направя. Тук е Comeback in Defense и за кроза да мога да го карам да върви напред и назад едновременно. Тук също съм задал и на крилата същото. Вече понеже искам да атакувам повече, давам само Color Center и на баланс останалото. Тук е същото, което е доста рисковано, но пък ефективно, защото не атакувате постоянно само с 4 човека и от време на време някои от сидините се включат, а атакувате с 5 човека и ако няма чак такъв огромен дилей, може бързо да се прегрупирате с Де Йонг или с Матеос. Прямо случвам, това са моите сидения, вашите може са някакви други, няма значение. Стига да са достатъчно бързи и да има достатъчно стамина да издържат, за да не се смеят при 60-та минута. Тук вече бековете са ми на баланс, за да могат да се включат и те, когато е необходимо. Но това е малко по-рисково и препоръчвам да се използва, когато усещате, че опонентът ви е наистина доста по-слаб от вас. Или е в такава, играта ви дала шанс, нали, смисъл да приключите матча, усещате, че играта е с вас, скрипта е с вас, всичко е с вас. И когато водите 2 или 3 на 0, но усещате, че опонент се опитва да е пусна примерно по-офанзивна тактика и ви искате просто да го приключите набързо, за да падне интригата или да не се върне в матча. Също така, ако ще използвам някаква тактика, която искам да се връщам в матч, ползвам свита система 4-4-2-2 извинявам се 4-1-2-1-2 версия 2, ето я. Така, при нея баланс съм оставил, тъй като ако остава всичко друго, ако ги пусна на heavy touch, той в дилея не работи, ако пусна constant pressure ще умрат, possession lost не го остан, защото fast build-up достатъчно ги изморява вече. Ширината е по-голяма тук задължително, защото по принцип е свита системата и за да могат все пак да имам някаква предпазност по крилата. Ширината, дълбочината е 3. Умишлено, тъй като тя е достатъчно атакуваща система и трябва да започва малко отзад да града атаките. Да имам време да се прегрупират играчите. Fast build-up е, за да може много по-бързо да организираме, да се туре целият отбор, всички да търсят позиции.
отново по-голяма ширина, planning the box е по-малко, тъй като имаме ни е достатъчно офанзивна тактиката и не са ми необходими, поне според мен, толкова много хора напред, защото после съм лесно открит за контратаки. Така, инструкциите, които казвам на бързо и приключвам, даваме drift light, за да може да освобождаваме достатъчно място на кама и на двата CM-а в случая, за да атакуват. И също така да имаме, когато искаме да играем на покрилото. Също така stay forward да си съдат отпред. Това и на двамата се дава. Кама. За мен е може би един от най-важните в тази тема. Той ви изкарва играта. В случая съм използвал Роналдио, но мога да използвам и Елзевио или Неймар. Имам богат избор. В зависимост от матча, както ми тръгне или как се справям. В случай си използвам Роналдио, защото ми е един от любимите футболисти. Отново stay forward и нищо друго. Само да стои напред, да мога да разпределя топката да получава. Тук е Color Wings по дефолт, всичко е на дефолт останало, те ще се включат достатъчно напред. Тук съм дал само Stay Back of Attacking и Color Center. По този начин той ще се включва малко по-напред. И ще остава когато е необходимо, защото ако му дам Cut the Pass Lane, нещата ще станат много катастрофални и няма да играе точно като CDM, а ще играе като CM. На крилата вече се дава, пак съм оставил с те backlog attacking, но може да им дадете join the attack, в смисъл да се включат в атаката, защото тогава е тази е много подходяща тема за това нещо, ако успеете да играете добре и overlap. Ако сте много добри с беклоите да атакувате, което е много голям плюс, аз не мога да го правя, затова не съм ги оставил, но това е един много добър бонус, ако успеете да го направите, наистина може да спечелите само това нещо. Аз просто играя малко по-сефти, дори когато атакувам, тъй като в дилея оставам само с Матео Свърдинат и Диего Карлош защита, ако го остава това така. Защото така или иначе при мен в дилея над 50 мс бековете ми се включат прекалено напред, изнасят се прекалено напред, независимо какъв work rate е картичката, която ползвам. Това беше от мене, надявам се да ви е харесало. Ще направя специално видео за дропбек система, което е пак 4-2-3-1, само че с крила. Ако някой се интересува, може да коснете коментар, да харесате видеото и общо за това е. Надявам се, че не съм ви изгубил времето, а съм ви помогнал. Това от мене, до нови срещи. Бай-бай!